Една от най-красивите българки от утре влиза в нова роля. Мис България 2010 вече няма да е само майка, съпруга и финансов консултант за пример, но и панелист в предаването на кафе за новата страница в живота. И ще разберем сега от Ромина Тасевска. Здравей! Здравей! Измисли ли вече план? Ти имаш три деца. Кой, кога, в колко часа ще води къде, за да можеш ти в 9:30 да си в студиото на Гала? Разбира се, пак аз ще ги водя. За щастие, така Дарко също може да ми помага. Но това абсолютно няма значение. Аз съм толкова развълнувана и толкова се радвам, че ще бъда част от екипа на кафе. Винаги съм искала работата, която правя, да ми носи удоволствие. Това да бъда ко-водещ в предаването е точно това, което съм търсила. Помниш ли момента, в който получи това предложение? Как реагира? Сподели ли го с някой? Помисли ли си, ще се справи ли, ще успее ли да намеря време? Ами аз винаги съм изисквала много от себе си и ако ме питате и сега, сигурно ще кажа, че може и повече. Не съм толкова убедена дали ще се справя, но това според мен е плюс, защото винаги надграждам. Естествено, първо казах на Дарко, защото той е вътре в нещата и за мен е много важно да знам, че мога да разчитам на него. Ние двамата си гледаме децата и той ми е много важен. Успяваш ли да намериш време и за него и как ще изглеждаш нещата от тук насетне, предвид, че предаваното по няколко часа всеки ден, аз знам колко си посветени на грижата на трите си деца. Да, знам, че ще ми бъде трудно, но пак казвам, че за мен е важно да се чувствам добре там, където работя, за да мога да внеса това настроение после в къщи. А пък настроението в екипа и в студиото при Гала е наистина на много високо ниво и е прекрасно. Въобще пък Гала няма да я коментираме, защото тя е така професионалист, който много рядко се среща в нашите среди. Така че смятам, че ще ми бъде интересно, забавно и по никакъв начин няма да повлияе и в къщи. Това, което винаги много ми е правило впечатление в предаването на Гала, че който и да дойде гост, му се случват неща, които той не е очаквал, че ще му се случат. И сега, понеже ти все още не си панелист, а пък си гост тук в нашото студио, ние имаме една изненада за теб и тя е свързана с един човек, който много те обича и съм сигурна, ще бъде до теб, но той ще си каже сам. Нека да чуе. Не. Дарко, добро утро. Слушаме те, вече си в ефир. Здрасти, Любо. Не. Добро утро, здрасти. Надявам се, че се усещаш добре, Любо, в студиото. Ние сме добре, закусаха децата. Всичко наред, така че може да спокойно си продължиш разговора. Ами аз тръгнах доста притеснена, защото не оставих нищо. Ето ги. Да, благодаря, че направи закуска сутринта и така. Свиквай, да е, свиквай. Дарко, ти как я подкрепи, когато разбра, че тя е... Дъжички мои. Дарко, ти как подкрепи Ромина, когато разбра, че тя има такова предложение? Разбира се, че винаги ще има подкрепа от моята страна. Знаех, че дълго време чакаше така нещо хубаво да се случи. Искаше дълго време да работи в телевизията. Разбира се, че първото беше веднага, когато трябва съм тук. Ще има моята подкрепа, ще се справяме с децата. Но и като разбрах, че предаването на Гала, и нали знам, че е от 9 до 12, така че след 2 часа тя се продължава с нейните работи. И бех окей, няма проблеми за това. Много ти благодаря. Ти ще се справиш ли сега с децата сам, понякога, когато ще ти се налага да оставаш с тях? Няма да има проблеми. Аз и преди съм, като си имал други ангажменти, съм и помагал, така че и за напред, че съм тук, ще и помагам. Но нали, както ви казах и преди малко, значи от тя е от 9 до 12, един часа, така че след 2 часа тя си пак си продължава с нейните задачи, да не се отпуска прекалено много. И на финала, Дарко, да ни кажеш, ние какво не знаем за Ромина, каква жена, каква майка е тя? Много си обича децата, обича си семейството. Малко прекалено иска да стават нещата перфектни. Може би е от една страна плюс, може би е минус, но за това съм сигурен, че ще успее в новата работа и нали, с предаването ще се справи перфектно, защото винаги иска да е перфекционист, всичко да е на максимум. Много ти благодаря на теб и на двете ти прекрасни момчета. Поздрави на Дари, нали така се казваше каката. И до нови срещи. Тя още спи, но благодаря. Да. Мерси, Дарко. Благодаря ти и до скоро. И с него. Това не беше честно. Знаем колко си посветена на семейството ти, затова решихме да ти направим тази
малка изненада, тъй като винаги това като че ли е било най-големия фокус в твоя живот? Ами да, може би по моята реакция ще разберете, че наистина за мен семейството е приоритет. И може би това е и движещата ми сила, която имам в живота, да успявам, да се доказвам и да им бъда пример. Какво искаш да покажеш на твоите деца, защото ти си толкова активна всъщност, освен това, че си била мис България, че си толкова млада, пък имаш вече 3 деца. Ти си финансов консултант, лектор, модел, включвала си се в какви ли не кампании. Точно това искам да им покажа, че когато се стремиш към някаква цел, трябва да използваш всички ресурси и по всякакъв начин да я постигаш, когато това ти носи удоволствие. Ще включи Дарко, понеже вие така ме изненадахте. Аз съм много благодарна, понеже 9 години отделих, нали, на семейството и на децата, но пък той беше винаги плътно зад мен. Нали, дори за битовите неща като финанси, които са изключително важни. И на този етап за мен е важно сега, като съм ги поизбутала малко дечицата, да започна и аз с нещо да допринасям, за да може заедно да израстваме, да си градиме живота заедно. Много млади дами като теб знам, че се страхуват, че ако имат деца, никога няма да могат отново да се върнат на работа, особено пък ако имат 3. Какво би им казал на всички тях? Кои са основните трудности и ти как си ги преодолявал? Защото сигурен съм, че не ти е било лесно през цялото време. Не, то и сега няма да ми е лесно, но пак казвам точно това, че ние трябва да бъдем пример за нашите деца. Те се учат не толкова от това какво ще кажем, а от това, което правим. И аз го забелязвам при тях, защото моята дъщеря копира абсолютно всяко мое поведение и нещо, което съм казала. Когато видят, че аз имам отговорна работа и се отнасям отговорно към нея, Те приемат този маниер и действат по същият начин. Било то дали ще е баща, дали ще е майка. Когато има разбирателство в семейството, ето виждате, наистина аз не очаквах, сутринта само казах, моля се, отиди, купи мляко, че няма с какво да им направим закуска. Нали, когато и половинката помага, също е плюс. И винаги има начин. Искат ли твоите деца да тръгнат по твоя път и по пътя на Дарко, момчетата? Сега, момчетата искат със сигурност да станат футболисти, интересува ги спорта, много са запалени фенове на баща им. Дъщеря ми, тя обича да учи. Интересно ми е, че обича да се занимава с музика, нещо, което аз съм го правила преди това, но в никакъв случай няма така да им поставям някакви шаблони или да ги натискам да правят неща, които аз съм искала, пък не съм успяла, напротив. Много е важно ние, родителите, да осъзнаем, че децата ни са отделни индивиди. Да не проектираме нашите желания и купнежи или нещо, което не сме успяли да осъществиме върху тях. Да не ги моделираме, нали, така както ние смятаме, че е най-добре за тях, защото те са си те. Кои са основните уроци, които ти си взел от твоите деца? Ами точно това, защото аз, Дарко каза, аз съм перфекционист, аз смятам, че една жена трябва така да се държи, смятам, че понякога съм изисквала много от Дария и тя ми е казала, мамо, но това е нещо, което ти искаш. Аз не искам точно това да направя сега. Защо трябва да го правя? И аз така седя и викам, и да, защо пък тя трябва да го направи, само защото аз искам. Така че имам много, много уроци, които може да научим от децата и най-вече те, ако сте забелязали, още не се сърдят толкова дълго, колкото ние възрастните. И умеят да се забавляват, така както аз смятам да направя в предаването. Твоите деца знаят ли, наясно ли са с твоята нова роля? Под някаква форма получили подкрепа от тях? Сега знам, че с Дария сигурно си задаваш много въпроси предвид онлайн обучението и ако и се наложи да остане вкъщи, пък ти си в студиото на Гала. Ами да, все още не го мисля, защото нали съм фокусирана върху старта ни в понеделник. Може би за първи път няма да присъствам на първи учебен ден, на 15 септември, да ги изпратя до класната стая. Но това са нещата от живота и ние трябва да се адаптираме към тях. Много често си казвала, че децата си са ти много дисциплинирани. Как се постига дисциплина с 3 деца, предвид, че понякога с едно е трудно? Създаване на навици.
Навици от ранна детска възраст. Ако искате, ми вярвайте, но аз до ден днешен повтарям за тези зъби, зъбите измиктели. В основата на една дисциплина са навиците и разбира се, начинът по който така говориш с твоите деца. За мен е много важно в ранна възраст да изградят това доверие, което смятам, че имаме. И сега каквото и да кажа, не подлежи на коментар. Смисъл, те знаят, че аз го правя, защото има причина. И когато виждат, че са сбъркали някъде, го казвам съвсем тактично или се дистанцирам и те виждат, че някъде нещо не е както трябва и много говориме. Това е много хубаво, наистина. Но знаеш ли, хора, които са идвали в това студио, често са казвали, че в България е много трудно да се гледа деца. Uh-huh. А ти, за разлика от други, обаче си имал възможността да построиш семейството си другаде. Защо се върнахте тук и добър ли беше този избор? Няма да крия, че аз също смятам, че в България се гледат по-трудно деца. Не знам, въобще културата, халтурата, всичко ни влияе. Смятам точно, че с Дарко сме били в чужбина, че сме разчитали само един на друг, което много е сплотило нашето семейство. Приели сме много от маниерите в Европа, как се възпитават деца и как се държиш с едно дете. Контактували сме с много семейства от различни държави, което също допринася. За мен социалните връзки са изключително важни. И това е много важно, когато възпитавате детето си, да го научите да си намира приятели. Това е изключително важно. А виждам, че тук ги правят повече единаци. Не знам защо. В предаването обаче ти няма да си сама. Определено. Да, това е сигурно. Гледала ли си предаването на Гала в предишните сезони? Имаш ли си любими персонажи там? Приятели, може би? Да ви кажа честно, от до много рядко съм го гледала. Връщала съм си, когато е имало интересни видеа. На мене всички много ми допадат. Пак ще се повторя, че атмосферата е страхотна. И смятам обаче, че много от нещата няма да бъдат същите в новият сезон. Ще бъдат още по-добри. Ще има много настроение и музика. Така че новите рубрики, които ще, нали, очакват своя дебют още от понеделник, ще бъдат още по-интересни. И предполагам, че оттам ще имам със сигурност любими такива. Ние много ще ти стискаме палци, ти знаеш това, но ще ти стискат палци и хора, които може би ти не предполагаш. Казах ти, че ще има изненади. Ти ще ме довършиш. Хайде сега още една. Не ми стана грим. Тя от една много любима на всички в Нова телевизия дама. Тя много добре знае какво е да си панелист в На кафе. Нека да я чуем сега. Две го пазихме този стол и не го опазихме. Добре дошла, Румина. Радвам се, че именно ти заставаш на нашето местенце с Николчето този сезон. Нека да бъде успешен, нека да ти бъде забавно и да знаеш, че столът е горещ. Продължавай да поддържаш температурата му висока. Определено, вие тази температура нажижихте стола на много високо ниво. Много благодаря, Гери. Страхотна. Ние се познаваме с нея и покрай моделските ни ангажименти заедно, но не съм очаквала да се включи. Гледах и Гери, и Никол специално, за да видя как те се държат, нали, как се включват в разговорите. Аз смятам, че всяка една от нас си носи своята индивидуалност. Със сигурност няма да се опитвам да ги копирам, защото и не мога. Те са прекрасни такива, каквито са. Аз може би ще бъда по-различна, ще внеса нещо по-свежо, различно. Предстои да видим. Но много хубави изненади сте ми приготвиш. Другия път, като дойдеш още. Да. А имаш ли притеснения обаче свързани с предаването? Еми, все пак е лайв предаване, наживо, може би от този факт. Се притеснявам и дали ще успея някой път на време да стигна. Дали няма да закъснея, докато разкарвам децата в детски градини и училища. Притеснение трябва да има. Ти, предполагам, също чувстваш притеснение всеки път, макар че си всеки ден. А и аз до сега съм била в много предавания, имала съм много интервюта, но това е по-различно. Нали, тук вече трябва повече да говориш, всеки ден си. Едно е да отидеш веднъж в седмицата на интервю, друго е да те дават всеки ден. И най-вече за мен е много важна отговорността, която нося, така че това, което кажа, да може да послужи на хората.
смятам, че ние, които се появяваме в медийното пространство, трябва да носим доста голяма отговорност за нещата, които казваме. Много е важно това послание и бих искала с него да приключим нашия разговор, но ще те гледаме отутре. Смятам голяма част от нашите зрители с голям-голям интерес и ще ти си искаме палци. Успех! Радвам се, благодаря много. Благодаря и аз. Румина Тасевска беше гост на нашето предаване. Отутре гледайте при Гала.